Романът "Извън обхват" прегръща тихо, но дълбоко читателят, като зимно утрин в планината, в която всичко е чисто, неподправено и истинско. Евгений Черепов разказва за хората, които рядко попадат в светлината на прожекторите, но носят в себе си онази неподправена доброта, поддържаща света цял. Историята, развиваща се около хижа светлина, е едновременно носталгична и силна. Напомня, че човешките съдби са крехки, но и удивително устойчиви. Черепов пише с топлина и уважение към своите герои, превръщайки техните малки радости и големи болки в универсални истини за смисъла, надеждата и принадлежността. Романът носи усещане за простор, за чист въздух, тишина, в която най-сетне можеш да чуеш себе си, и за онзи вид човечност, която често остава извън обхват в забързаното ежедневие. Извън обхват връща вярата, че доброто не е изчезнало, а просто трябва да се вгледаме по-внимателно. Топъл, човешки и дълбоко емоционален роман, който оставя след себе си светлина.